а первая душа человека тоскует в разлуке со своим бродячим двойником, и человек умирает. Не вечной тьмы. Видеть солнце нам дано только с той стороны. Много мразя такива места, в които ми се разкъсват героите. Определено не е приятно. Това може би ще е най-трудното място за минаване. Нека да сложим колби по-достатъчно. Така. 36 тренд всъщност, да видим. Не, тук няма достатъчно. Последен опит правя. И ако не стане по този начин, със сигурност, значи ми трябва отрова. Което пак нищо не гарантира реално. Но пък е по-добре с нея, отколкото без нея. Това е гарантирано. Запазваме. Всъщност това не беше адекватен опит. Не. Така. Сигмар.
Добре. Я да видим се. Какво се случи? Та битка с скелетоните определено ми се вижда доста близко до невъзможното. Така. Я се ивам на четвъртото място. Добре, този път успяхме. Прекрасно. Ох, тежка битка. Прохабих доста колби, но това не е толкова важно. Важното е, че успяхме да ги сломим. Трен 5, за жалост не мога ги ползвам. Изискване за декстерити 100. Изтрен 95. Уау, ще трябва да натрупам 40 изтрент от разни предмети, което за момента ми е, меко казано, непосилно. Така, почвам ги малко по малко. Стренд. Някой с ново стренд. Нещо с ново стренд. Стренд 5. Виталити 6, виталити 5, виталити 6, стренд 4. Продаем за шестички. Стренд по 6. Стренд 5, виталити 4, стренд 4. Добре. Стренд. Тук няма да намеря достатъчно, може би. Виталити 3. Е, честно ли? Виталити 2. Стренд. Само един стрен чист има за сега. Стрен 5 търсим. Добре, стрен 5 има един. Стрен 4. Виталити 6. Още един път мога вдигна виталити, което е прекрасно. Така. Стренд 5. Още 40 ще е доста трудно да намеря. Някъде. Стренд 4, стренд 4. Стренд 5.
Fatality 4. Тренд 6. Ето го бе. Всъщност, защо не мога прехвърля, нямам представа. Тренд 6, Vitality 4. Добре. Vitality още 2. Dexterity 1. Dexterity няма смисъл от него. Така, Vitality... още един път Strength ми трябва. 5 или 6 по възможност. Vitality 5, Dexterity 5, Dexterity 6. Armor 28, Vitality 4. Vitality 4, Strength 4. Текстрити. Ми... Това ми е стрен 4. Прехвърлям си виталитито. Всъщност става про защита 6 виталити. 49 стренд защита. Някой, който не е чак толкова напред с материала. Разбира се, кой ще е. Бронята в Алекс. Алекс всъщност може да сложи броня с стренд 5. Тая е с стренд 4 да даде на някого. Пак се разбира кой ще е. Много лесно. Тук става с 29 стренд пичагата. Щит с 29 стренд няма да стане. Но мога да прехвърлим този, който скоро също ще мога да носи. Още 20 стренд ми трябва. Имам 4 от тука. И от каска мога да намеря още, но няма да са ми достатъчни при всяко положение. За жалост. Колко мога да намеря от каска? За много голяма моя жалост. 5-9. Става с 84 общо. Ще му трябва още стрен. 84 общо. Кое значи още 11 стрен му трябват от някъде. Някой от краката мога ги дуплицирам. Но няма да е от голяма файда. О, стрен 6. Оръжие стрен 6. Това има 368. Обаче се искам много виталити за него, смеят ни.